агентите някакви стъпки да правят, нещо се правиме Ален Делон, нещо, бандити, работи, докато и тя идва на файтон, тази дама. Има художествен съвет, тогава всичко се приемаше от най-горе до най-долу, новогодишна програма в НДК. Значи, между другото, тогава имаше избори за общински съветници и какво беше, никой не базареше, те не се разбраха кога бяха. С рейсове караха от различни райони на София тези 4 концерта, които почнаха от 10 вечер. Там участваха Любица Самаржич, Андрей Миров. Има малевото беше. Цялата банда, всички, то беха безкрайни. И аз този моят цикъл си го правя сам. И чакам да дойде тази Вероник Жано. Но аз не съм видял и на снимка. И идват да приемат програмата. Защото телевизията трябва да снима и това се излъчва. И аз бех намислил, значи викам, тая ще докарате на един файтон. Голямата сцена на НДК, докарате с файтона. И аз отивам, и е кепа, и така и почва първа песен, тя пее, аз пея. И трябваше да запиша с тази момиченце го при глас, той не сте чува много хубаво. Коман Сава. Нали да има френски мотив. Сега, ще я чуете с малко. И сега, значи, бе хванал едно от тия гаджета на манекенките, викам сладко, значи ти ще играеш Вероник Жано, защото трябва да върви нейната музика, отваря си устата, те знаят, за да може да се прие програмата. А тя трябва да пристигне след обед в 18 часа, при вечер. Аз съм късоглед. И си бехам едно шарено, едно сако, такова бехам уши или уше, много важно, и така, да, играя си танца, втория. И това време файтон идва, а тя грамадна сцена индикатор. Аз се обръщам и към в този момент би трябвало да дойде Вероник Жано, извинете, публиката, комисията, тя все още не е пристигнала, нали, и отивайки нагоре, а всичко е с камера, защото Хачо си правеше репетициите и даже и снимаше. Значи на файтона и камера. И виждам оператора, който им прави така. Какво виждам? Аз отида до файтона и изведнъж виждам, че това не е манекенката. Една мадам с коженото. Викам, това е тя. И, а тя нито знае горката, мизан сцени, нищо. И като е фана Бателамбо, тук, ама като куфър. И нещо пее. Аз си знам програмата. Тя горката не знае. Чува се, че почва да отвори устата. Седи, гледа, той е лутен кръв. Сверник жена. И дойде тая песен, дето тя трябваше да си отвори устата на Комаса, Комси, Комси, Комса. Нали? Горката. След това дойдоха преводачи, момент, обяснявам, нали, че това не е подигравка към колегата Ален Делон от първата песен, това е шега с втората и така, така, така и така. Та, понеже и записа не е хубав и няма кой да ви пее комсикуса. Чакай, сега ще проверим от хубавите жени тук, все да някой знае. Знае. Някой да знае комсикуса. Абе, даде, спокойно, бе. Лари, спокойно. Да. Лари Кинг. Благодаря ти. Сега дай да видим какво ще излезе от тук. В нас и виж, сега мълчим смутени двама, в плен на любовта, за нея километри няма. Малък е света, кома сава. Ще те наричам лунен. Все пак, докато са, дет се казва, на присъстват на сцената като студенти, макар че съм достатъчно голям максималист, за да не приемам неща от така самодейни. И до ден днешен така гледам ги с вълнение все пак. Може би като дават интервюта споменават кой е учителя.
Аз не гледам моите студенти въобще като студенти, които се срещам и си отиваме, а това са хора, които мисля, че в едни 4 години, тъй като сега завърши и третия ми випуск, в нещо от моя характер, не само от моите актьорски умения, се запомнили. А мастер, това много пъти съм казал, но това го измислих първия ми курс, който беше, тъй като беше неудобно, ми казват Стефане, пък другари Данилов, тогава другари бяхме, не бях хабилитиран тогава. Може би по същото време вървеше филма на Еко В името на розата. И там отношенията между героя, това, което Шон Конър играеше, и момчето, там той се обръща към като мастер. Оттам дойде историята, макар че той е двояко мастър и като господар по някакъв път мога да звучи. И от тогава не само моите студенти, още студентите в академията така се обръщат. Дайте някои имена, кои са вашите? Не, вижте, да ви кажа имена. Първо, аз не им знам имената. Аз им знам малките имена. Вторите имена не ги знам, но доста от тях се явяват на екрана, но вижте, звезда не може да станеш от време на време само с театралната си работа. Важно, че те играят много в театри. И че по-голямата част се занимават с изкуството, за това, което са учили. Но тези, които аз се надявам да станат скоро време действително познати на по-широк кръг от зрителите, това може да стане, както ви е известно, чрез телевизия и кино. И затова, поради липсата на такова, много така от време на време някой от тях може да бъде забелязан. Най-шумният беше в ония години Владо Варгала, Влад Карамфилов. Но той се втурна в шоуто и това, но аз имам студенти, наистина, които имат много актьорски качества и които полека-лека се показват. Ами, не знам, сега да изреждам този Йония, те са много, 64, но 20 спокойно ще влезат в листата. И... От ребро направи си съпруга, закачалка от своите рога, обзавеждай сам своя. Децата си автор бъди, направи си за шеф някой силен, праправнук на активни деди. Направи си за шеф някой силен, праправнук на активни деди. Питам, кои са нещата, които ви спасяват? Как релаксира Стефан Данил? Как релаксира? Вижте, това няма някаква така рецепта за това. Това човек или може, или не може да оцелява, може би е по-важното. До характера, мисля, един път. Много е важно характера. След това, така, разбира се, че помага и амбицията. Аз за някои хора така съм доста повърхностен, макар че вече годините напредват. Не в живота и тези, които ме познават по-отдавна. Но аз съм си амбициозен човек и имам някои правила останали от моите родители, които са доста все български. Наречем, човек може 2 и 200. Аз предпочитам 200, но ако се наложи, ще мине и на 2. Освен това, имам едно нещо, което пак не съм го измислил. Аз много го спазвам, без да е плод на някакво рационално мислене. Че колкото повече любов даваш, толкова повече ще получиш. Колкото повече харчиш, ако имаш какво да харчиш, толкова повече получиш. Но това са неща, които не са плод на някаква преоценка голяма. Това е наистина, към аз имам един по-лег характер. И общо взето в мигновените си избухвания, това не значи отношение негативно към той или към ония. По този начин изразходвам една енергия, която нямам нужда от нея. Може би на мен ми помага и това, че почти всяка вечер съм на сцена и голяма част от и положителната и отрицателната енергия, като всеки един човек носи, тя се изразходва и не се задържа. Така, как да кажа,
Просто това, което винаги съм казал, гледам по-усмихнато на нещата и на живота. И от тая гледна точка мисля, че така умея да се спасявам от ситуацията на живота ни. Затова казвам, че човек може и 2 и 200. По-добре е с 200.